пророк... Пророчествата на Нострадамус и Баба Ванга за 2000... Какво става, бе? Йо, сайта... Ванга за... ще спреш ли? Ванга за 2025 година са много сходни мъчителни времена. През 1989 година тя предвиди атаките от 11 септември от 2001 година. Спри бе! 2001 година, а по-рано и катастрофата на Курск. Световно известните екстрасенси Баба Ванга и Нострадамус са направили сходна прогноза за Европа през 2025 година, коментират британски медии. Според нея се очертават мъчителни времена за стария континент. Френският астролог Нострадамус предупреждава, че 2025 великите сили ще се сблъскат. Смята се, че това може да е свързано с няколко конфликта, които в момента избухват по света. В своето пророчество астрологът пише, че земите на Европа ще бъдат въвлечени в жестоки войни. Не, какви са тия реклами, бе? Той също така предсказа упадъка на влиянието на утвърдените западни държави и появата на нови световни сили. Кралството ще бъде забелязано от толкова брутални войни, че враговете ще се появят отвътре и отвън, предсказал Нострадамус. Сляпата българска ясновидка Баба Ванга също преупреждава, че населението на Европа през 2025 година ще бъде под голяма заплаха. Тя прогнозира, че Европа може да претърпи серия от почти катастрофални природни бедствия и болести. Така, Ванга също така пророкува, че опустошителни земетресения могат да предизвикат хаос по света през 2025 година, като се очаква Европа да бъде една от най-силно засегнатите. Според нейното пророчество, тези сеизмични събития ще доведат до загуба на живот, масово разселване и големи щети на домове и сгради. Така, сън. Припомня, кои са сбъдналите се предсказания на Баба Ванга. Чувствам се като първокласник. На първо място, първокласник, място се посочва катастрофата на руската подводница Курск. През август 1999. Ето какво ви се запечатало в мозъка 1999 година. През 1980 година баба каза, Бабо, какво каза, бе? Баба каза, че Курск ще бъде покрит с вода и целият свят ще плаче за това. През 1989, не знам, що се шепна. През 1989 година тя предвиди атаките от 11 септември от 2001 година. Тогава тя каза, че американските братия ще паднат след като бъдат нападнати. Нападнат от стоманените птици и невинна кръв ще блика. Моля, ти майтапиш ли с мене, бе? Смята се, че тя е предсказала и възхода на Путин през 1979 година по време на среща с писателя Валентин Сидоров. Тя казва, всичко ще се размрази като лед. Само едно ще остане недокоснато. Славата на Владимир, славата на България, на Русия.
Твърди се още, че баба Ванга е предсказала избора на първия чернокож президент в САЩ Барак Обама и появата на терористичната групировка Ислямска държава. В същото време Сън припомня и несбъднатите пророчества на баба Ванга, сред които разпадът на ЕС или пък, че чернокож президент на САЩ ще бъде последният им президент, който очевидно не е Барак Обама. Това някакви руски имена ли са, бе? Последвайте ни за още актуални новини в Google News Show. Окей. Спри, бе! Последвай dr.dr.bg в Viber. Добре, с това ли беше? Спри, бе! Клипове, реклами, новините. Чао, хора!